Миналия път спомните ли си за какво говорихме? По-миналата неделя всъщност. Говорихме за прошката. И разбрахме, че Исус има едни доста, силни думи относно нас, където казва: не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще наследи небесното царство, но само онзи, който върши волята на Отец. И някои ще кажат: ама той са тежки думи, тежки, ама са истина. И целта не е да се чувстваш от зле по-зле или да си от смазан по-смазан. Целта е, Бог ти казва: отвори сърцето си и както си приел моята прошка, така ти раздавай прошка на хората около тебе. Защото, не знам, то не е логично, но нямаме никакъв проблем Бог да ни прости абсолютно всички глупости, които правим. Обаче ние имаме проблем да простим на другите хора нещата, които правят. И Бог знае състоянието на нашето сърце и затова казва: белегът, по който се разбира дали ти си истински християнин, е това. Дали имаш любов към другите. И най-видният начин на показване на любов, специално в нашата култура, доколкото съм запознат, е да прощаваме. Защото не знам дали сте обърнали внимание, мили брати и сестри, нашата народопсихология е много негативна. Имаме фрази от рода на: ма тя хубава работа, ама що така трябваше да стане? Да, така е, ама. И винаги имаме нещо негативно да кажем относно нещата и някак си вътрешно в себе си ни не можем да се фокусираме върху добрите неща в живота. Не може да се фокусираме върху благословенията, които Господ дава върху нас и следствие на това радостта ни изчезва. Ще ви помоля, ако имате Библия около вас, на телефоните, ако нямате, просто слушайте, да отворим на първо послание на Йоанна, глава 3, за да видим текста, върху който ще разсъждаваме. Първо послание на Йоан, глава 3, стих 11. Който не е намерил, нека да слуша. Защото поръчението, което чухте от начало, е това: да се обичаме един друг. И да не бъдем както Каин, който беше от лукавия и уби брат си. И защо го уби? Защото неговите дела бяха нечестиви, а на брат му праведни. Не дейте се чуди, братя, ако светът ви мрази. Ние знаем, че сме преминали от смърт в живот, защото обичаме братята, който не обича, остава в смърт. Всеки, който мрази брат си, е човекоубиец, и вие знаете, че у никой човекоубиец не пребъдва вечен живот. По това познаваме любовта, че той даде живота си за нас. Така и ние сме длъжни да дадем живота си за братята. Но ако някой, който има благата на този свят, вижда брат си в нужда, а заключва сърцето си за него, как ще пребъдва в него Божията любов? И стих 18. Дечица, да не обичаме с думи, нито с език, но с вяра и в действителност. Едни страхотни думи. Думи, които ние сме свикнали да ги изговаряме. Примерно, при първи прочит на този текст, сигурно ви стихът, че сме преминали от смърт към живот. Това е, между другото, е реалността в християнството. Християнин не е човек просто на който му е простено. Той не е човек, който е спасен само. Той е човек, в който живее Божият свят дух. И той му дава силата да живее живот по стандарта на небесното царство, а не по стандарта на света, който е около нас. И самият начин на живот според стандарта на Божието царство, Библията казва, е преминаване от смърт към живот. Защото ти си бил простен, следователно прощаваш. Ти си бил възлюбен, следователно възлюбваш. На теб ти е показана благодат,
ти показваш благодат. И ние знаем какво е благодат. Незаслужена милост. Бог не ни е спасил, простил, само защото сме добри, всъщност изобщо не сме добри. Бог ни е спасил и простил, защото Той е добър. И ние, осъзнавайки стандарта на добрина, на благост, на милост, искаме да приличаме повече на нашия небесен Отец, следователно и ние отдаваме прошка и ние показваме милост към хората около нас. В началото на стиховете автора казва: поръчението, което чухме, е това да се обичаме един друг и да не бъдем като Каин. Веднага казва какво означава да се обичаме един друг и начина, по който го казва, е като дава негативното. Какво означава да не се обичаме един друг? И дава историята на първите братя, Каин и Авел. И казва: Каин беше от лукавия и уби брат си. Защо уби брат си? Защото беше от лукавия, защото неговите дела бяха нечисти, а на брат му праведни. Ако прочетем историята на Каин и Авел, ще обърнем внимание, че Каин беше човек, който нямаше благодарно сърце, в него милост нямаше, в него обич нямаше, нито грижа, нито прошка. В Каин живееше религиозност. Аз трябва да извърша това, което се прави, без да имам промяна в сърцето. И словото ни казва, когато той принесе дара си, той направи това, което Бог изискваше. Принесе дара си. Обаче Бог не погледна благосклонно върху дара му. Което ни напомня, че Бог не гледа само какво правиш, а гледа какво е състоянието на сърцето ти, докато го правиш. И в Новия Завет ни се дава откровение в текста, който четеме, какво е било в сърцето на Каин. Беше от лукавия, защото неговите дела бяха нечисти. Самия акт на поклонение към Бог, на даване на жертвата, в Божиите очи беше мръсно нещо. Което означава, че Бог не гледа на външното, Бог гледа на вътрешното. И ние това го знаем. Има хора, които са големи мафиоти, големи бандюги, изведнъж отива в една църква или това и дарява 1 000 000 лева. Ама ние знаем, че той продължава да живее този стар начин на живот. Ама той го прави, за да се изчисти съвестта, обаче Словото казва, в такива случаи тая жертва не се приема. Не, че тия пари Бог няма да ги използва за построяване на храма или за сиропиталище или такива неща. Той е човек, който прави дарението, неговото сърце не е благословено от Бог. От друга страна имаме Авел, брат му, земеделец, животновът, извинявайте. От неговите дела виждаме, че той искаше да е близо до Бог и той разчиташе изцяло на Бог. Спомните ли си какво той донесе в жертва на Господа? Първородното. И тук не говорим първородния от плода, тук говорим първородния от плода на животното. Тоест, той като е принасял агънцето, той не е знаел дали ще има второ агънце. Като е принасял което и да е първородно от животните, той не е знаел дали ще има второ или трето. Защо? Защото той се е доверявал на Бог, понеже знае, че всичко, всяко добро и всеки съвършен дар идва от Господа. И тук виждаме контраста. Каин, човек, който върши това, което трябва да го върши, но сърцето му не е там. И Авел, който върши това, което трябва да го върши с цялото си сърце. Ще кажеш, че възлюбил Господа с цялото си сърце, с цялата си сила, с целия си ум, с цялата си душа. И се раздава за Господа, защото осъзнава, че всичко, което има, е от Бог. И от тук ние разбираме, че има един контраст. Има два вида човека. Едните са от рода на Каин, деца на Сатана, на злото, които не искат да простят, които не искат да се сдобрят, които не искат да показват любов, и друга група, които са от рода на Авел. Някой ще каже: да, ама видя ли какво стана? Авел умря. Тъй че, какъв извода, да не си като Авел. Мили братко и сестро, не знам дали осъзнаваме, но Библията казва, че ние приемаме царство, което не се клати. Бидейки християни, Божии деца,
ние наследяваме Божието царство. И Библията го описва като царство, което не се клати. В книгата Даниил казва, че Исус Христос е царят на царство, което няма край. Ние такова нещо не сме виждали. Няма такова царство в човешката история, което да няма край. Една от най-дълго управлявалите империи, египетската, над 2000 години, няма я вече. Има държава Египет, но не е това, което е било едно време. Но има един цар, който победи смъртта. И той е цар на едно царство, което е непоклатимо и което няма край. И живота в това царство, управлявано от този цар, не е какъв да е, а е вечен живот. И начинът, по който се влиза в живота, е като се покаеш. Като кажеш: Господи, аз съгреших. Господи, моя живот, моите цели, моите мисли, моето цяло естество, преди да те позная, е бил изцяло насочен против Тебе. Прости ми, Господи. И понеже е вечен цар и има вечно царство и дава вечен живот, той се характеризира с една дума, с която ние не можем много да охарактеризираме никой от управляващите на този свят – любов. Той е любов. Можем ли да кажем за някой от световните ръководители, че той е любов? За някой от царете, че той е любов? Не. Ние им знаем кирливите ризи, веднага може да намерим нещо мръсно някъде за тях, но за Исус нищо не можем да намерим. Дори ни се казва, че този, който не познаваше грях, стана грешен за тебе и за мене. Бог взе греха от нас и го сложи на него. Защо? От любов. И призива на Йоан, вдъхновен от Господ Исус Христос, е това. Хора, нека да живеем живот на любов. Защото накрая се стига до това, че ти си или дете на Сатана, ако нямаш простителност, или си дете на Бога. И ако си дете на Бога, ти приличаш на твоя отец. Ако си дете на Сатана, ти приличаш на твоя отец. Целта на Сатана, казва Словото, дявола дойде да разруши, да убие и да смачка. С нашата непростителност искам да ви кажем, или брати и сестри, че точно това правим. И вместо да издигаме Божието име, ние издигаме името на Той, който идва да унищожи, да разбие и да смачка. Искам да ви дам няколко примера от Словото относно прошка. Някой тук може да каже: аз не мога да простя, ти не знаеш какво са ми направили. Той е дълбоко, аз не мога да го... Да, разбирам, че някои от нас са били дълбоко наранени. Но искам да ви кажа, мили брати и сестри, че вие служите, вие вярвате в един вечен цар, който има едно вечно царство, което не се клати и дава вечен живот. И стандарта на живот в това царство се описва с една дума – любов. Затова Йоан казва: поръчението, което получихме от начало, е да се обичаме един друг. В Библията има един човек, който имаше всички оправдания да мрази. Ние му знаем историята, това е Йосиф. Всичкото зло, което този свят можеше да предложи, се стовари върху него лично. И затова ние много често казваме, че той е сянка, предобраз на Христос. Защото той събра всичкото зло, което може да се случи на един човек върху него. Исус пък събра греховете на целия свят върху себе си. Исус е по-виш, но Йосиф е като една сянка относно това нещо. Спомняте ли си, той беше верен син. Той се грижеше за братята си, грижеше се за баща си, грижеше се за стадото си, та беше верен син, верен брат и верен пастир. Грижеше се за това, което му беше поставено. Поради това, че обичаше баща си, братята му го намразиха. Поради това, че беше верен и на баща си, и на братята си, те още повече го намразиха. По едно време Господ му даде един сън, в който му се каза, че
баща му, майка му и братята му ще му се поклонят. И той пазе, че им го каза. И те отидаха, спукаха го от бой, хвърлиха го в един ров, после съвестта взе да ги гложди, извариха го и го продараха като роб. Представете ли си, вашите брати и сестри някой ден да вас спукат от бой и да вас закарат роб в някоя държава. Както знаете, в момента има над 400 милиона човека, които са жертви на робство, на трафик и на всички тия неща. Та не е някаква чужда мисъл и може би един от най-големите проценти на държави, откъдето излизат такива роби, относно трафик на хора, сексуална експлоатация, е България, за жалост. И ви може да познавате такива хора, които уж са отишли да работят чужбина, пък се оказа, че било друг вид работа, с друг вид изисквания. Та Йосиф го продават като роб, отива роб в дома на един човек и става най-добрия роб, най-добрия слуга, до момент, в който човека му казва: о, ти си над всичко от целия му дом, само над мен и на жена ми ти няма да владееш, иначе всичко друго ти ще владееш. И ни се казва, че Йосиф беше най-добрия поради една причина, защото Бог беше с него. През цялото това време Йосиф е имал връзка с Бога. Изведнъж жената на господаря го харесва и почва да го, по съвременен термин, почва да го сваля. Обаче човека казва: как ще се греша срещу Бог и срещу господарят ми? Той ми е дал цялото доверие, целият дом, освен тебе, аз да се разправям с него. Няма да направя това. Обаче тя, знаете, там притиска го, той избягва, тя му открадва явно долните гащи, или те са едни кърпи, с които са се завивали, и го обвинява, че се опитва да изнасили. През цялото време този човек е бил верен на Бог. Верен на баща си, верен на братята си, верен на работата, която върши, пасе овце. И през цялото това време на него се случваше от лошо, по-лошо, мразиха го, много го намразиха, казва текста, набиха го, продадаха го като роб и накрая взеха дрехата му, натопиха я в кръв, занесаха я при баща му и казаха: самото и намерихме. Казаха на бащата, че той син е умрял. Представете ли си какво унижение, каква омраза имало спрямо Йосиф? И като роб той се стреми да даде най-доброто от себе си. Защо? Защото знае, че има един Бог, който си струва всяка жертва заради него. И като роб, бидейки най-добрия, го обвиняват лъжливо и влиза в затвор. И стои 2 години в затвора. И в затвора тълкува съня на двама човека, на единия хлебар и другия виночерпеца на царя. И двата съня се изпълняват и той казва на виночерпеца: когато отидеш при фараона, моля ти се, спомни си за мене, защото съм не съм за затвора. Той му каза: няма проблем, отивам. Отиде, простиха му и го забрави. През цялото време Йосиф вършеше правилните неща, вършеше правилните неща, вършеше правилните неща. И нещата ставаха от зле по-зле. И от всички хора наистина имаше най-много право да се разгневи. Аз не знам, ако си сложим нашия живот на мястото на Йосиф, нашите страдания, сравнение с неговите, това да си предаден от всички, омърсен от всички, да има сексуални обвинения спрямо тебе, когато си невинен и всички тия неща. Каква ще е твоята реакция, когато един ден дойдат твоите братя пред тебе, като знаеш, че всичкото зло, което стана в живота ти, започна от тях? Ако тените бяха намразили и много намразили, и набили, и продали за роб, и излъгали баща ти, че та няма, т.е. бащата вече не търси сина, каква би била твоята реакция, когато един ден те дойдат при тебе и ти си най-силният в света по това време? Ти си вторият след фараона. И текста ни казва, че фараона дори не искаше да знае какво върши Йосиф, защото толкова му се доверяваше.
Изведнъж те 11 човека идват при тебе, твоите братя. Какво ще направиш? Искам да ви прочита историята какво прави Йосиф. Това е Битие, 51 глава. А като видяха Йосифовите братя, че баща им умря, т.е. Йосиф вече се е разкрил, те знаят, че той е Йосиф, бащата умира от радост и те си казват, щом баща ни е жив, Йосиф няма да ни посегне, защото, нали, любов, татко, син и такива неща. Обаче татко умира. Единствената защита в техния ум, която те имат, е татко, обаче татко вече го няма. И като видяха братята, че баща им умря, си казаха, може би Йосиф ще ни намрази и ще ни върни жестоко за цялото зло, което сме направили. Те самите признават, това не е в ума на Йосиф. Те самите признават, че има причина да са намразени. Че има причина жестоко да ги накаже, защото те са направили нещо лошо. Самите те използват доста силни думи. Текста продължава. Затова пратиха на Йосиф да му кажат и почват да лъжат. Преди да умре, баща ти ни заповяда с думи. Не баща ни, а баща ти. Виждате ли манипулацията как върви? Не заповяда с думите, така да кажеш на Йосиф, прости, моля ти се престъплението на братята си и греха им за злото, което ти направиха. И така, прости, молим ти се престъплението на слугите на бащиния ти Бог. Продължават да лъжат тия хора и манипулират. Каква е реакцията? Какво бихте ви реагирали? Ако знаете цялата история, ако сте втория най-силен човек в планетата по това време, Египетската империя, имате властта да ги смачкате и имате причината да ги смачкате и те самите осъзнават, че има, защото трябва да лъжат и да изфабрикуват факти. Каква ще бъде вашата реакция? Искам да ви прочита каква е реакцията на Йосиф веднага след тези думи. А Йосиф се разплака. И вижте какво казва. Не бойте се, нима аз стоя на мястото на Бога. Вие наистина намислихте зло против мене, но Бог го намисли за добро, за да действа така, че да спаси живота на много хора, както стана и днес. И така не бойте се, аз ще храня вас и домовете ви и вижте как завършва. И ги утеши и им говори с мили думи. Той човек имаше най-много причина да мрази ближните си. И когато те му казаха с лъжа, татко каза да не набиеш, той се разплака. Може да им каже, ай стига с тия лъжи. 17 години ви сърбам по парата от той, което направихте с мене. Не ви е срам. Не. Защо се разплака? Защото ги обича. И втората причина е много важна. Нима аз съм Бог, че да задържам непростителност към вас. Два пъти им каза, не бойте се. След това им каза, не само ви прощавам, ами останете тук и аз ще се грижа за вас, докато ви има. И каза накрая, че им говори с мили думи. В някои преводи е любезно. Но думата е много интересна. Йосиф нарочно използва мили думи, за да ги увери в любовта си към него. Когато Йоан казва, получихме ново поръчение да се обичаме един друг, четейки Библията, първия пример, който трябва да ни дойде на Йосиф. Той е човека, който имаше най-много право да мрази. И ние миналия път засегнахме тая тема. Доверието се печели, прошката се дава, тя е безплатна.
Когато ти прощаваш, ти прощаваш, защото обичаш, а не защото онзи си е оправил бакиите. И когато ти прощаваш, ти благославяш. Не си отмъщавайте, любезни, казва Словото, но прощавайте. И като прощавате, вие сипате пепел на главата на той, който е сторил нещо против вас, като думата за пепел е покаяние. Когато човека види, че вместо юмрук, вместо шамар, той получава прошка, Бог така е направил системата, че неговото сърце да се обърне и той да види какъв будала е бил. И да дойде за покаяние. Може да отнеме време, ама това се работи. Всяко нещо, което ние правим, което е според Божиите наредби, Бог го прави да действа. Когато аз прощавам, аз не изговарям само една прошка. Прощавам ти, не се притеснявай. Бог започва да работи в сърцето на този човек. Как така той ми прости? Ма ние имахме всякаква причина да нямаме добро един с друг. Да не се разбираме. Какво направи той, че ми прости? Каква е тая работа? Шматка ли е? Ма ако е шматка, то е странна шматка. Той има силата да прощава, аз имам силата да мразя и тая сила да мразя хич не ми помага нито на мен, нито на някой друг в моя живот. Нека оставим Йосиф. Примерите продължават. Апостол Павел, изправен пред император Нерон. Няколко месеца преди да бъде обезглавен, така умира, ни казва християнската традиция. Изправен там, обвинен в това, че проповядва Евангелие, което казва, че императора не е Бог, а Исус е Бог. Изправен там пред всички възможни философи, всички възможни говорители, всички оратори, които са като адвокати срещу него. И вижте Павел как описва ситуацията. 2 Тимотей 4 глава 16 стих. При първата ми защита никой не взе моята страна. А като четеме посланието му, ще видим, че Лука е бил там, Варнава е бил там, много спътниците на Павел са били там, други християни имало там. И Павел каза, когато се изправих пред съдилището, когато застанах пред императора, когато застанах пред адвокатите на Римската империя, аз бях сам. Никой не взе моята страна, всички ме оставиха, дано ни им се вмени това за грях. Павел можеше да каже, той Бог ще ги чукне, Бог ще ги научи. Да знаят друг път, защото и на тях ще им дойде това нещо до живота. И тях някой ден ще ги гоня. Знаете, първите 300 години християните са били гонени като мухи. От всякъде. И 64-та година, грубо когато Павел е бил при Нерон, Нерон тогава пък полудява срещу християните. Мъчи се да ги унищожи по всяка възможен начин. Павел казва, дано Господ им прости за това, че ме изоставиха. Какво сърце трябва да имаш, когато в момента, когато нож е опрял до кокала в твоя живот и ти си изправен пред най-висшата личност на по това време човешка, с всички адвокати, да говориш за благата вест и изведнъж да си гол и да си сам. Каква е тая сила да можеш да простиш? По-нататък Павел казва, но Бог беше с мене. Когато ти, мили братко и сестро, имаш здрава връзка с Бога, чрез четене на Словото, чрез молитва, чрез общуване с братя и сестри, Бог започва чрез Святия Дух да работи в твоето сърце и да те променя, като имаш богоподобен характер. И ти можеш да си като Йосиф. Когато имаш цялото право на света да мразиш, да осъждаш, имаш властта да смачкаш, той избра да прости. Апостол Павел. Един от стълбовете на вярата. В момент, когато беше изоставен от всички, той можеше много пеперливо послание да отправи към хората. И щеш да е прав. Как така ме изоставяте? Но той избра да прости.
Спомните апостол Стефан, дякон Стефан, изправен е пред евреите. Те му казват, казвай всякакви си тия работи, в които вярваш. Той започва да им говори за Христос, за прошката, за Божията сила. За това, че няма нужда да изпълняваш традиции, ритуали, а приеми Христос. И Той е все достатъчен. И когато ти разбиеш религиозната система на даден човек, в която той е намирал мир, в която той е намирал утеха и му кажеш, че всъщност това нещо, което правиш, няма никаква полза пред Бога, каква е реакцията, която такъв човек ще има? Ти му нарушаваш мира, ти му нарушаваш увереността. Искам да ви прочита, това е Деяния, 7 глава, 54 стих. А като слушаха това, сърцата им се късаха от яд и скърцаха с зъби към него. Когато разбиеш ценностната, фалшива ценностна система на човек, че той е градил нещо както Каин е градил, на ритуал, на традиция, която нищо общо няма вътре в промяна на сърцето ти, а тя ти е носила мир, ти почваш да скърцаш с зъби и да говориш. И в този момент ни се казва, Стефан, изпълнен със Святия Дух, погледна към небето и видя Божията слава. Исус, стоящ отдясно на Бога. И им каза. Значи те вярват, че изпълнявайки тези традиции и обичали, те са в правилно взаимоотношение с Бога. Стефан идва и им казва, не, правилното взаимоотношение с Бога е само чрез Исус Христос. Те почват да скърцат с зъби. Това означава, че всичко, което са правили до този момент, не е имало никаква тежест пред Бога. И започват да го хулят, започват да скърцат с зъби, започват да се гневят. И отгоре на всичко Стефан им казва следните думи. Ето виждам небесата отворени и човешкият син, който стои отдясно на Бога. Искам да ви кажа, мили брати и сестри, че титлата човешки син за евреите е много по-важна от това да кажеш Божи син. В Стария Завет има една личност, която е наречена човешкия син. Това е пророчеството в Даниил за Исус Христос. Че той ще дойде в облаците, той ще установи царство, което няма да има край и на него ще му бъде дадена цялата власт. Божи син се използва фразата за Адам. Използва се за ангели. Синове на Бога. Един вид, нали, от неговия, от това, което той е създал. Но човешки син е резервирана титла само за Бог. И това са хора, които цял живот изпълняват ритуали, за да могат да се доближат повече и повече до Бога и да бъдат угодни на Бог. И изведнъж Стефан им казва, този начин на живот е като живота на Каин. Вие ги вършите и се сравнявате с другите. И ако те не ги вършат, един вид става една стълбица и почва да се нацакват. Аз дадах 1000 лева, ти дадах 1200, аз направих това. И Стефан казва, не. Те почват да скърцат, защото цялата им система на себеправедност изчезва. А стремежи им е да се доближат до Бог. Изведнъж Стефан казва, аз виждам небесата отворени и човешкия син. Символа на Божието присъствие, който стои отдясно на Бога. И каква е реакцията ти, когато цял живот ти се стремиш да следваш Бог по своя си начин, по човешки изградени традиции, обичаи, а не следваш Бог, изведнъж се оказва, че той, който ни извършва тия обичаи, той вижда Божия син, чуйте реакцията каква е, но те като изкрещяха със силен глас. Не знам дали може да си представим ситуацията. До този момент късаха си от яд, скърцаха с зъби. Следващото, което правят, изкрещяха със силен глас, запушиха си ушите и се нахвърлиха върху него. И като го изтласкаха вън от града, хвърляха камъни по него и свидетелите сложиха дрехите си при краката на един млад мъж на име Савел. Тук думата свидетели ни казва, че Стефан е бил осъден. Какво са правили? В това време всеки град имал една като малко хълмче сред града. И човек, който е бил осъден за богохулство и за такива работи,
това, което са правили, отиват на хълма, блъскат го, той пада долу, примерно от такава височина горе-долу, и може да щупи нещо, и докато е долу, те почват да хвърлят камъни по него. И това е тълпа, между другото, които се късат от яд, скърцат с зъби, крещат с силен глас, запушват си ушите и се нахвърлят върху него. Значи цялото зло, което едно човешко същество може да има, в момента се излива върху дякон Стефан. И имало свидетели, което означава, че това е съдебно наказание. Присъда да го убият с камъни. И хвърляха камъни върху Стефан, който през това време призоваваше Христа с думите: Господи Исусе Христе, приеми духа ми. И камъните продължават да валят. И като коленичи, извика със силен глас. Някой може ли да се сети какво казва Стефан? Господи, не им зачитай този грях. И като каза това, заспа. Последните думи, които човек, срещу който се излива цялата злоба, а има правото да им каже, че са смотани, че религията им и всички тези неща, които изпълняват, няма никаква сила, защото Христос не е там, последните му думи преди да засписа: Отче, прости им, не им зачитай този грях. Та имаме примера на Йосиф, имаме примера на Павел, имаме примера на Стефан. Откъде на тия хора им идва тая сила така да живеят? Откъде последните неща, с които са познати на този свят, е прошката? Павел има още 5 стиха след това и свършва 2 Тимотей, и това е последното, което имаме написано от него. Стефан ни се казва, изказва тия думи и заспива. Йосиф, ние виждаме последното записано в неговия живот е, че прощава на братята си. И причината е да не съм Бог, че да задържам непростителност към вас. Откъде дойде този пример? Човешкият син, нашия Господ и Спасител Исус Христос, Божият син, дойде на земята, въплатен като един от нас, и живя живот, който никой от нас не можеше да живее. Съвършен живот. И причината беше, че той разчиташе изцяло на Господа. В 1 Петрово ни се казва: имайте същия начин на мислене, какъвто е при Исус, който като го хулеха, с хула не отвръщаше, а предаваше делото си на този, който съди справедливо. Исус, който имаше властта, казва: аз мога да поискам 12 легиона ангели. Ние знаем, че един ангел унищожава 185 000 армия. Исус казва, ако един легион по римско време между 4 и 6 000 войника, Исус казва: аз мога да докарам повече ангели, отколкото армия имате. И само един от тях може да унищожи 185. Аз мога да ви смачкам с дъха си. Но избра, когато го хулиха, с хула да не отвръща. Когато го обиждаха, да не обижда обратно. Словото казва, че в него не бе намерено никакво зло, лъжа, лицемерие, лукарство. Въпреки, че през цялото време му се подиграваха, имаше един момент, който казват: нали си Божи син? Слез от кръста. И наистина, ако беше слязал, всичко щеше да изпада по земята. Защо Исус стоя на кръста? За да може прошката на твоите, на моите грехове да бъде завършена. Защото ако Исус не бе умрял, нямаше да има прошка на твоя и на моя грях. Словото казва, че го спукаха от бой. Не можеше да носи частта от кръста, която трябваше да носи. Нямаше никаква сила. Наеха друг човек и през целия път го биеха. Заплюваха го. Това е Божия син, който е създал света. Смирява се, примирява се. И помните ли последните думи?
Отче, прости им, защото те не знаят какво вършат. И вече предполагам, може да направим връзката. Когато Библията казва, основният признак, че ти си истински вярваш, е прошката. Че можеш да обичаш. Че можеш да прощаваш, че можеш да възстановяваш, че можеш да бъдеш за благословение. Това е основният признак. Че можеш да прощаваш, че можеш да обичаш брата. Защо? Защото Исус го направи. И Павел, следвайки примера на Исус, в момента, когато имаше пълното право да смачка всички с думи, той каза, дано Господ не им го счете за грях. И Стефан, когато цялото зло се изсипа върху него, ама нека си признаем, когато някои хора се озлобеят срещу нас, колко от нас седат и си казват, хе, Бог да те благослови. Няма, ние кипваме, ние лудваме относно това нещо. Някои озъбили ни са, ние се озъбваме два пъти. Такава е човешката природа. Обаче такава е човешката в природа, ако Сатана живее в тебе. Ако ти си Божий син, с течение на времето тая сатанинска природа ще изчезне. И когато те хулят, ти няма да хулиш обратно. Когато те бият, ти няма да биеш обратно. Какво ще правиш? Ще благославяш. Защо? Не защото си слаб. Напротив, защото си силен. Божията сила и могъщество не се виждат в създаването на планетите, на галактиките и на всички тия работи. Не се крият в това, че той е всевишен, всемогъщ, всевластен, всеприсъстващ и това. Божията сила се крие в това, че когато имаше силата да ни смачка с дъха си, той избра да ни прости. Това е сила. Това е сила. Да ни прости и да даде сина си за тебе и за мене. В молитвата Отче наш, Исус Христос казва едно от нещата, които да се молиме, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. И по-нататък обяснява какво означава това нещо. Прости ни дълговете, както ние простихме на нашите длъжници. Което означава, и моля ви, обърнете внимание на това, всеки път, когато ти не простиш, ти вдигаш царството на Сатана да владее в живота ти. Всеки път, когато прощаваш, Божието царство слиза в живота ти. Да дойде Твоето царство, кое е прости ни, както и ние простихме. Това е белега на човек, който живее по Бога. Ние обаче трудно ни е прошката. Ние много често задържаме. Задържаме болка, горчевина, мълчим, таим вътре в нас. Казваме си, ще мине, обаче тая работа е жива. И почват едни мисли. И почват едни настроения, едни думи. И вместо да си благ, изведнъж злото излиза от тебе и ти се чудиш откъде е дошло. Ами това е, защото си задържал. Бог така ни обяснява словото, че ако грехът царува в нас, Божията любов умира. Ако Божията любов царува в нас, грехът умира. Чуйте стих 13, какво казва Йоан. Не дейте се чуди, братя, ако светът ви мрази. Не се чуди, че имаш омраза спрямо тебе. Ние знаем, стих 14, че сме преминали от смърт в живот. Как знаеш, че си преминал от смърт в живот? Йоан казва, защото обичаме братята. Ако някой иска да каже, как съм аз спрямо Бог? Как върви моята връзка с Бог? Йоан ти казва, за да разбереш дали си минал от смърт към живот, от царството на Сатана към Божието царство, обърни внимание на взаимоотношенията си с другите. Защото обичаме братята. И въпросът, който трябва да се зададем, ама аз как ще обичам, защото нямам сила за това нещо. И тук идва момента, в който трябва да изследваме сърцето си, дали ние сме осъзнали, че Бог ни обича. Българина, заради културата, в която живеем, няма никакъв проблем да почита Бог.
Като го питаш християнин си, да каже християнин съм. И същевременно в сърцето му да не живее Бог. Със сигурност го има по целия свят. Но ние живеем в тая култура, за тая култура говорим. Исус казва в този случай, не всеки, който казва Бог, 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 Боже, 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 благодаря на Бога, слава на Бога и, нали знаете, фразите, които сме научили, не всеки, който ги казва, ще влезе в Божието царство. Но той, който изпълнява думите ми. И за да не би да се бъхтим в грешната посока на свят, праведен живот, Библията постоянно ни напомня чрез примери, чрез съветвания, чрез увещания, днеска четем това. Ние знаем, че сме преминали от смърт в живот, като обичаме братята ти. Няма как, мили братко и сестро, ако си приел Божията прошка, ако си изповядал греха си, ако си осъзнал, че Бог ти е простил, няма как ти да си стоиш същия човек, със същата омраза, със същото зло, със същата жлъч. Бог е жив. И когато Бог дойде в сърцето ти, той го изчиства. Колко от вас обича да ядат пържено? Така наречената буклук храна. Хамбургери, джуниери и такива неща. По принцип, като ги ядеме, това нещо не се отразява добре на тялото ни. Винаги не се спи, не можем да заспиваме. То постепенно с годините се наслагва и започва да удря в нашите хормони, в нашите всякакви такива неща. И затова на предупреждават много често, примерно пържено да не ядеш, такива неща. Има хора, които са диетолози и не дават насоки относно това нещо. Защото когато ядеш такава буклук храна, да я наречем, постепенно тя започва да се наслагва в своето ти тяло и каквото ядеш, такъв ставаш. Ставаш дебел. Ставаш муден. Настроението ти става криво, защото не може да се наспиваш. Започва да реагира в различни части от твоето ти тяло. Мили братко и сестро, по същия начин е и с това, с което се храни душата ти. С какво се храни душата ти? С Божието Слово или с Фейсбук? С фалшиви новини? Или може да не са фалшиви, с новини, които сеят омраза. Защото ако сърцето ти е болно заради омразата, то и душата ти е болна, и духът ти е болен, и си унил. Никога не си щастлив. Една от основните характеристики на християните, осъзнали, че са грешни и са поискали прошка, имат уверение, че Бог им е простил, е радост. Има една книга в библиотеката, най-щастливите хора на земята. В момента я читат на едно място, ама като я върнат, ще ви кажа, може да си я вземете. Страхотна книга. Човек сред трудности, с изпитания, намира радост в живота си. Библията ни казва, че има едно нещо, което трябва да пазим като ненормални. Повече от всичко, което пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Притчи 4 глава. От всичко, което правиш, ходене на църква, не е толкова важно. В сравнение с това, сърцето ти да е изрядно пред Господа. Защото може да ходиш на църква и сърцето ти да не е изрядно. Повече от всичко, което пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Искам да ви попитам, когато вие се събудите, мили братя и сестри, какво е първото нещо, което правите? Колко от вас посягат към телефона? Колко от вас първото нещо, което правите, казват, Господи, благодаря ти, че си жив, че си верен, че си с мене, че ми даде сила, че ми даде хубав сън. Благодаря ти, Господи, че си с мене. Колко от нас, като се събудим, докато се излежаваме, размишляваме за Божията добрина към нас, за Божията прошка. Колко от нас, като се събудим, си преглеждаме не Фейсбука, не интернета, ми си преглеждаме сърцето. Кой е Исус за мене? Той е мой Бог цар ли е? Моя спасител ли е? Моя господар ли е? Библията казва,
Той е този, който нашата душа възлюби. С тия мисли ли ставаме? Стих 16 Йоан казва, по това познаваме любовта, че Той даде живота си за нас. Така и ние сме длъжни да дадем живота си за братята, и ако някой, който има благата на този свят, вижда брат си в нужда, а заключи сърцето си за него, как ще пребъдва в него Божията любов? Стих 18. Дечица, да не обичаме с думи, нито с език, но с дело и в действителност. Целта на това, което Йоан иска да каже в тия три стиха едно. Любовта ти не трябва да е на думи, трябва да е на дела. Защо? Защото Бог толкова възлюби света, че ни даде хубави думи, да се кефим, да се помпим. Не. Даде своят единствен син, за да не погине никой, който вярва в него, но да има вечен живот. Римляни 5:8, Павел в същия ред на мисли казва, но Бог показа своята си любов към нас. Някой знае ли как продължава стиха? Че когато бяхме грешни, Христос умря за нас. Не когато се покаяхме, не когато си осъзнахме греховете, не когато това нещо, а когато бяхме грешни. Мили братко и сестро, ако ти вярваш в Бога и си уверен, че Бог ти е простил, как да съм уверен дали Бог ми е простил? Въпрос. Ако днеска умреш, къде ще е следващия съзнателен момент в живота ти? Ти имаш увереност, че ще си в Божието присъствие. Като знаеш, че то не е основано на делата, които си вършил добри или зли, е основано на това дали си се покаял и си приел прошката, която Бог дава. Ние не теглиме ни кантари цял живот и да гледаме това нещо. Връзката ни с Бога. Каква е? Християните сме не само простени хора, ние сме святи хора, казва Библията. Апостол Павел, когато пише към църквите, казва до Божиите светии в, и описва Коринт, Галатия и където и да е. И святият човек е различен човек. Това е думата свят, означава различен. Бог е свят, защото нищо на този свят не прилича на Бог. Той е напълно различен от всичко, което ние виждаме. Всичко около нас е създадено, Бог няма начало и няма край. Всичко около нас е ударено от греха и грешно, Бог няма грях. Той не познава грях. Той е свят, той е различен. В момента, в който ти повярваш и покаеш се за греховете си, приемеш прошката на Исус Христос в твоя живот, в този момент ти ставаш различен, ти ставаш свят, ти ставаш осветен човек. И в този момент, когато цялата култура казва мрази, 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 защото имаш 1 милион доказателства, че можеш да мразиш, ти казваш, о не, той имаше 1 милион причини да ме смачка. Но той беше верен. И ме прости. И ме изми. И ме очисти. И не само това, ами и с мене всеки ден. И обещава, че ще е с мене всеки ден до края на света. Дали моя свят, в който моя живот, или до края на времето. Те обеща, че ще е с мене. Защо? Защото той има цялата власт да го направи това нещо. И освен всичко това, ти, братко, можеш да кажеш, мили братко и сестро, аз съм дете на Бога. Защото Словото казва, ония, които го приеха за Господ и Спасител, им даде правото да станат Божии деца. И в Галатяни казва, ние не сме само деца, ние сме синове и дъщери. Детето е нещо малко, което все още не може да определя кое е добро, кое е зло. Има нужда от един наставник, който да е цял ден да бди над него. Първите 7 години, нали, образно казано, ние казваме това. При християните Библията казва, ние сме вече синове и дъщери на Бог. В нашето сърце Бог е вложил любовта си.
В нашето сърце Бог е вложил закона си. В нашето сърце Бог е вложил начинът, силата, възможността да живеем по стандарта на това вечно царство, което има вечен цар, който дава вечен живот. И това ти дава силата да си свят, да си различен, да прощаваш, да благославяш. И отваря ти разбираш дали си минал от смърт към живот, като обичаш. Тази сутрин се надявам никой от нас да не живее с чувство на непростителност. Каквото и да ви е направено, мили брати и сестри, в живота. Бог ви дава силата да простите, защото на вас ви е простил. Ако днеска ти не си уверен в това дали Бог ти е простил, призовавам ти да отидеш у вас. Исаия 53 глава. Прочете тя. Вижте силата на Божията любов чрез Исус Христос, изляна към всеки един от нас. Четете я. Молете се. Питайте Господ. Господи, покажи ми така, както ти ме виждаш. Нека видя себе си така, както ти ме виждаш. И Бог е жив. И Бог ще ви се открие. И Бог ще ви даде радост. И ще може да сте различен свят, защото сте Божие дете. Дете на този, който е свят. На този, който е различен. И както той ни прости на дело, а не на приказки, така и ти и аз ще имаме привилегията да прощаваме на дело, а не само на приказки. И когато това го направим, Библията казва, ти преминаваш от смърт към живот. И в твоя живот изведнъж идват качества, които са чисто богоподобни. Радост, мир, дълготърпение, любов, кротост, себеобуздание, мир. Против такива неща, казва словото, няма закон. Няма кой да ти каже, бе, много обичаш, бе, каква си така шматка. Той се осъжда с тия думи, които ти казва, че много обичаш. Той се осъжда с думите, че ти казва, че много прощаваш. Няма закон, няма какво да ти осъди. И получаваш най-хубавото. Чиста съвест. Това, което само Бог има силата да направи, защото Той прощава веднъж и завинаги и ти дава привилегията, преминавайки от смърт към живот, да прощаваш на твоите ближни веднъж завинаги и съвестта ти да е чиста. На много погребения съм бил, където думите, когато ковчега вече е затворен, са майко, прости ми. Или който и да е там, бабо, дядо, прости ми, прости ми, прости ми. Време е да дадем прошка, защото на нас ни е дадена. Ако не знаем за тая прошка от Бог, останете след служба, ще говорим за нея с голяма радост. Защото Бог е велик, жив и силен. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, благодарим ти толкова за Твоето Слово, което е извор на живот. И Господи, благодарим ти, че Ти днеска показа белегът на това, по който ние може да отсъдим как сме във вярата, във взаимоотношението с Тебе. Дали сме преминали от смърт към живот. Ти благодарим за тая милост, която ни показваш, да не се лутаме, да не се чудим, ами Ти го казваш, както казваме, черно на бяло. Благодаря ти, Господи, за всеки един, който е тук днеска и те моля ти да докоснеш нашите сърца. Ако сме познали твоята прошка, но не прощаваме, Господи, моля те да премахнем тази злоба от нас. Да, в нашите очи сме прави, но в твоите не сме. Ако, Господи, пък не знаем за Твоята прошка и Твоята любов, че как пък ще я покажем, моля Те, Татко, да ни се откриеш. И да ни дадеш от Твоето спасение и Твоята радост. Моля Те, Господи, нека да призови ни да се молим.
да искаме прошка. В името на Христос помолих това. Амин.